Здравейте, приятели! Какво обича една жена най-много да има един мъж в самия него ли? Например, като да обича да има много пари в джоба си и най-вече обича лукса, ухолството и най-вече глезотиите и такива дребни неща. Но на днешно време, ако някой мъж като мен самият няма пари в джоба си или тези луксози неща или куп други неща, които една жена иска, направо ще ти бие един шут отзад. С две думи, такива са жените. Това е светът на красивите жени. С две думи, ние сме от тези, които се целят много нависоко. Искат точно такива жени. Красиви. Но за съжаление на днешно време да намериш правилната жена до себе си, която да те обича, независимо от всичко, че нямаш пари, е много трудно да намериш такава жена. Защото жената обича да имаш пари. Нямаш ли пари, значи си невидим и си господин никой за тези жени, които обичат точно такива неща да имаш ти самият живота си. Това е, приятели.